Много се радвам, че вчера се запознах с вас. От все сърце ви пожелавам чрез Атоми да живеете един по-богат и спокоен живот. Атоми е наистина невероятен инструмент. Дори без специални умения, без много пари и без голям опит, всеки може да стане богат. И не само да стане богат сам, а и да помогне на други хора също да постигнат успех. Нека ви обясня накратко, защо всеки може да успее с Атоми. Първо, защото имаме успешни продукти. Атоми предлага продукти с абсолютно качество и абсолютна цена. Всички хора по света искат да купуват хубави неща на по-добра цена, нали? Затова продуктите на Атоми се обичат от всички. Ако някой ги използва веднъж, той продължава да ги използва. Например, четката за зъби на Атоми струва само 1 евро. Слънцезащитен крем, който на пазара струва 30 или 40 евро, в Атоми може да се купи само за 12 евро. А нашето ароматно кафе Микс от 100% арабика струва едва 25 евроцента на пакетче. Атоми предлага отлични продукти на наистина достъпна цена. И точно заради това броят на клиентите расте постоянно. Второ, как се печелят пари с такива продукти? Първо, всеки може безплатно да се регистрира в Атоми и да започне свой бизнес. Няма условие да купите продукти за 500 или 1000 евро, за да се включите. Второ, няма месечни такси и няма задължителни покупки. Достатъчно е да купите дори само един продукт на година и вашият акаунт остава активен. А доходът може да стигне до 100 000 евро на месец. Това означава, че всеки може да започне лесно, без риск и без капитал. Продуктите са добри и евтини, затова клиентите идват лесно. А когато те препоръчат на други, системата започва да работи за вас. Трето, не печелите само от хората, които лично сте поканили. Печелите и от техните клиенти, и от клиентите на техните клиенти, без ограничение на нивата. Аз започнах този бизнес през 2021 година. Днес вече имам над 40 000 клиенти и партньори, свързани в мрежата ми. Всеки ден броят им расте. Защо? Защото продуктите са добри и достъпни. И защото няма никакви условия, за да станеш бизнес партньор. Четвърто, точките наречени PV, които се натрупват от покупките, никога не изчезват, докато не се превърнат в бонуси. Така че дори и обикновен клиент, който редовно използва продуктите, винаги може да получи възнаграждение обратно от своите покупки. Пето, Атоми вече е отворен в 58 държави по света. Вашите клиенти могат да се регистрират и да пазаруват от всякъде. Ако имате познати в Германия, Америка или друга страна, те могат да купуват Атоми продукти от своята държава и техните приятели също могат да се включат. Така мрежата ви ще расте по целия свят. Дори и да нямате лично познати в чужбина, някой от вашите клиенти може да има. И така глобалната мрежа ще се разширява естествено. Не е ли чудесно? Вие сте тук в България, но можете да бъдете глобален предприемач. И можете да споделите тази възможност и с хората около вас. Ако искате да успеете по-бързо, първо намерете продукти на Атоми, които наистина обичате и използвате. Когато вие самите имате увереност в продуктите, ще ви бъде лесно да препоръчате магазина на други хора. След това поканете хората по два начина – като клиенти или като партньори в бизнеса. Ако говорите с увереност и искреност, и те ще почувстват същата вяра във вас. В момента в Европа и България Атоми е още в началото. Точно сега е моментът. Разкажете на повече хора за онлайн магазина, поканете ги да станат част от бизнеса. Ако работим като екип, наистина ще започнем да печелим, а когато видите първите резултати, вярата ви ще стане още по-силна. Когато започвах, не съм очаквал да имам толкова висок доход, но реакцията на хората беше изключително добра. Днес съм благодарен, че срещнах Атоми, благодарение на него реших финансовите си проблеми и сега мога да живея спокойно и пълноценно. И аз се надявам след няколко години и вие да можете да кажете същото, просто да кажете: благодаря, че открих Атоми. Знам, че все още няма много материали на български. Затова потърсете видеята на основателя господин Пак Хан Гил на английски език в YouTube. Ще научите много от тях. И аз ще се старая, когато имам време, да правя видеа на български, за да ви помогна. До следващата ни среща, опитайте всеки от вас да регистрира поне 20 потребители. Регистрацията е напълно безплатна, така че е лесно.
Ако имате въпроси, винаги можете да ми пишете в WhatsApp. Ще се радвам да се видим отново. До тогава, бъдете здрави и до скоро!